По отношение на новия щам на вируса, екипа на професор Кантарджиев продължава да работи по отношение на целогеномното секвениране на всички проби, които са съмнителни за този вирус. Днес ще предприемем действия по отношение издаване на заповед за влизане на територията на страната на всички граждани, идващи от трети страни и от Европейския съюз, с задължително влизане в страната с PCR тест. По този начин искаме да осигурим територията на Република България и да повишим сигурността на българските граждани по отношение на внасянето на новия щам на коронавируса в страната, тъй като се завоювали сме едни добри позиции по отношение на заболяемост и смъртност на европейско ниво и не искаме те да бъдат променяни. А по отношение на дозите ваксина, днес пристигнаха 14 040 дози ваксина от ваксината на Pfizer, с което да бъде компенсирана забавената доставка, частично, не изцяло. Продължаваме с по вакцинационния план. Стартирахме от днес тестването на всички учители, които са заявили желание. По наши данни те са повече от 50%, които да бъдат тествани. В някои области ще започне и вакцинирането на българските учители във втора фаза. Личните лекари събират данни за желаещите да се вакцинират от пациентските си листи, така нареченото масово вакциниране. България се намира в една много добра ситуация, въпреки че получихме вече лоша вест от професор Кантарджиев. В България е изолиран новия вариант. Едни от първите проби, които подадохме от Военно-медицинска академия, всъщност са положителните за новия щам. Новия вариант, извинявам се. Така че това е алармиращ факт, който трябва да заостри нашето внимание. От гледна точка на сегашната ситуация ние се намираме в много добро положение. Четири са страните, които не са в тъмночервена зона в Европа. Това са Гърция, България, Норвегия и Финландия. И е чест за нас, че сме успели да достигнем тези нива. Същевременно обаче с поглед малко по-напред продължава разпространението на британския вариант на вируса, който прави доста по-големи бели. Той прелява в Ирландия, до някъде стъпи на континента, най-вече в Нидерландия и във Франция, и няма как да не се съобразим с този факт, защото можем да очакваме, че постепенно страните в Европа ще бъдат засегнати и то сериозно от него. Друг е въпросът кога и как да постепенно да правим всичко възможно да намалим скоростта му на разпространение, което и правим. Само искам да споделя, след посещението в село Бояджик с среща с учителите, аз лично съм приятно изненадан. Тези хора не са антиваксъри, тези хора са оплашени, имат нужда от информация, искат отговори на всички въпроси и когато ги получат, променят и своето мнение, своето решение по отношение на ваксината, така че ще продължим да правим всичко възможно, да предоставим тази информация на всички български граждани. Важното е, че всяка една доза, която влиза в страната, се прави в рамките на седмицата, даже по-малко, 3-4 дни след пристигане. Няма никъде ваксини, които да не са използвани. Колкото дойдат, всички се ползват веднага за имунизация. За новия британски вариант може да кажем, първо, най-важно, ваксините му действат. Второ, много важно, до сега нямаме медицински доказателства, че преминава по-тежко. Не, той не е по-опасен и смъртоносен. И най-важното, генетичните методи, които използваме, не пречат, хващат и британския щам. За британския вариант трябва да се знае, той е по-заразен. Именно затова мерките трябва да са с хора, които са с този вариант и много внимателно и с хората, идващи от въпросните страни на Западна Европа. Трябва да се заостри вниманието на всички, на контролните органи, на РЗИ, включително и на всички, които работят в отделенията. Някои от тях не са боледували, надявам се, че всички са се вакцинирали, за да носят лични предпазни средства и да бъдат добре подготвени и екипирани. Както кабинетите на общо практикуващи лекари, така и в специализираната извънболнична медицинска помощ, много по-малко са случаите, които проявяват симптоми на остри респираторни заболявания,
които препокриват и коронавирусната инфекция. Диагностиката вече е на много по-високо ниво, много бързо се осъществяват тестовете, както по електронен път, така и антигенните PCR тестове. Вакцинирането сред колегите, работещи в извънболничната помощ, също върви с нормални темпове, няма застояли ваксини, отворени са допълнителни COVID кабинетите, помагат колкото се може по-бързо да се осъществи ваксината и с двете апликации. От днеска се надявам тези, които все още от първата фаза в извънболничната помощ не са получили ваксината вече с тази доставка да наваксаме. Голям е процента от желаещи общо практикуващи лекари и колеги работещи в специализираната извънболничната помощ да бъдат вакцинирани, ще бъде осъществено това. В края на седмицата очакваме и от втората разрешена за употреба 3600 дози. От следващата седмица, вече на седмична база, ще получаваме доставка от ваксината на Pfizer, не на две седмици, както до този момент, като количествата се увеличават постоянно. За месец февруари очакваме 83 000 дози, за месец март 104 000. Това е информация към момента. Продължава изпълнението на договора между Европейската комисия и компанията производител на единствения за сега разрешен за употреба с показания COVID лекарствен продукт Remdesivir. България се присъедини към това споразумение към месец октомври. Има достатъчно количества във всички резиита, във всички болници, така че за всеки пациент, за който медицинските специалисти преценят, че е необходимо, в момента може да бъде приложен на този лекарствен продукт. Важно е хората да знаят, че максимум за 3-4 дена всяко количество ваксини, които дойде, половината се поставят, а другата половина чака да минат 21 дена. Затова при нас изглежда по-бавно, но то е 100% сигурно, защото при тези разклатени доставки, които не се знае кога ще дойдат, за радост сега идват, но можем в един момент да се окажем да рискуваме здравето на хора, които са поставени с първата ваксина, след това другата се е забавила. Бързо се забравя, когато имахме по 4-5 хиляди на ден и благодарение на мерките, които приложихме с вашето водещо участие, се оказа, че те са изключително сполучливи и, както Кунчев каза, ние сме в четворката на най-малко заразените държави в Европейския съюз в оранжевата зона. Въпросът е обаче какво правим от тук нататък. Виждате, че българските граждани и мисля, че въпреки усилията и на медиите, и нашите, не можем да ги убедиме, че това е много заразно и в края на краища има и умиращи от него. Не можем да ги убедиме, с това си обяснявам масовото нарушаване по заведенията, ресторантите и така нататък, частните партиите, където се събират по 100 и нагоре човек. Хора, които са уплашени, това не могат да го правят. Или хора, които знаят, че пандемията и новия вариант на щама е във въздуха, не могат да го правят. И речи, значи продължаваме да не можем да обясним, докторе, че това е толкова опасно и че иначе в други сфери, ако се произнесе Германия, Холандия, Франция, се цитира от сутрин до вечер. А сега, когато при тях е пълен локдаун или Великобритания, при която има вечерен час от 6 часа, никой не ги гледа тях. Казвам, България са ви добри показатели, то отворете. Ние ще отвориме. И това, което съм разпоредил на министър Ангелов на базата на часовете, които съм ви слушал, е, че учениците и тяхното психическо здраве и образование е нещо, с което заслужава да рискуваме. 480 000 деца ходят от първи до четвърти клас и в яслите и детските градини. Служете по двама родители и близки, минава над 1 милион, които вече един месец ходят на училище. Това е прекрасна новина. И не ни се вдигна
заболеваемостта. Сега ще пуснем от 4 февруари по 3 класа, както министър Вълчев каза. Това са още толкова близо ученици. Става въпрос над по 5-600 хиляди деца на различна възраст ще ходят, ще се виждат, ще се връщат, ще се движат и това със сигурност ще разнесе още от зараза. Но ние това като риск и докторите са съгласни, че можем да го калкулираме и да го приемеме, защото е в полза на бъдещето и на децата. И единственото със здравето, което може да се конкурира, е образованието. Нито без образование може, нито без здраве може. Другото, което според мен трябва да се направи, фитнесите, танцовите зали, където ходят различните видове, спорт, култура, плюс магазините в моловете, тъй като другите магазини работят и не е справедливо. Седнете още веднъж, се срещете с ресторантьорите. Разбираме абсолютно техната тревога и това, че не работят. Риска е, ако ги освободиме, дори на 40%, да работят. Не знам на другаде в Европа дали работят и къде, в кои държави, но допускаме, че ги освобождаваме. Трябва много ясно да знаят, че тогава при вдигане на броя на заразените отново ще бъдат затворени поетапно, така както преди месец приложихме тези мерки. И тогава много по-трудно Министерството на икономиката и Социалното министерство ще изплатят тези средства, за които в момента те получават. На нас също ще ни е голяма трудност, защото това трябва да се нотифицира в Европейската комисия, да чакаме, но това са двата варианта.